Долу религията Дейвид Уикерсън, 1 март 1981 година В неодавнашно проучване младежите бяха попитани къде ви е най-скучно? Отговор номер едно е в църквата. Съгласен съм. Днес повечето църкви нямат абсолютно нищо, което да предложат на младите хора. Повечето тинейджери ходят на църква само защото родителите им ги задължават. А повечето от родителите им ходят само защото това е в кавички религиозно. И това не е защото младежите са станали безбожни или нерелигиозни. Всъщност, друго неодавнашно проучване показа, че 84% от американските младежи вярват в Бог и че Той е лично замесен в живота им. Те не са се отрекли от Бог, а просто от религията. Те не могат да разберат защо има толкова много религии, толкова много деноминации, толкова голяма бъркотия, борби и омраза. Все в името на Бог. Помислете за повечето религии в света. Да кажем, будизъм, хиндуизъм, мухабеданство, католицизъм, за юдаизъм, протестанство, шинтуизъм, мормонизъм, унитарианизъм. Почти невъзможно е да запомниш всички стари и нови религии, деноминации, движения, групи и култове. Има повече от 20 баптистски организации, повече от 25 различни 50-ни деноминации, методисти, презветерианци, църквата на Христос, учениците на Христос, лютерани, епископална църква, християнска църква, обединени методисти, свободни методисти, братство, братство на Плимот, християнска наука, адвентисти от седмия ден, свидетели на Яхова и още, и още. Дори още по-объркващи са новите религии. Мун, Хари Кришна, Кимбангуизъм зембудизъм, спиритизъм, сцентология и така нататък. Чували ли сте да казват, може да има много религии по света, но всички ние се покланяме на един и същ бог. Това проповядват ислямските аятоласи. Те убиват, отличат и стезават все в името на Бог. Милиони иранци и други ислямисти са готови да умрат за Бога на тяхната религия. Ирак и Иран – две ислямски религии. Едни и същи Бог. Едни и същи доктрини казват на света, че водят религиозна война един срещу друг. Повече хора са умрели заради религията, отколкото заради което и да е друго нещо на света. В момента в Ирландия католици и протестанти се избиват един друг в името на един и същ Бог и заради религията си. Книгите с църковна история са пълни с кървави описания на религиозни войни. В името на религията света е изстрадал зверствата на инквизицията, изгарения, побоища, отдавения, масови убийства и геноцид чух лидер на Куку Склан да казва в интервю. Горим кръстовете в дворовете на черните, за да им покажем, че Исус Христос беше бял. Този побъркан човек ходи насам на там, за да проповядва, че Бог е издигнал Куку за да защити Библията, морала, белия човек и татковината. Членовете на Куку Склан се хвалят, че са много религиозни. Дяволът измисля религията. Сатана е изключително религиозно същество. Описанието на религия в речника е «Вяра в свръхчовешка сила». Библията дава да се разбере, че дявола вярва в Бог толкова много, че потръпва при самата мисъл за това. «Ти вярваш, че има само един Бог, добре правиш, и бесовете вярват и треперят» – Яков 2.19. Нищо не предизвиква святия гняв на Исус Христос повече отколкото празната религия. Точно религията попречи на хората да го приемат за техен спасител тяхната религия и пречи да влязат в Божието царство. Религията на евреите ги държеше в духовен мрак. Тя държеше здраво самото общество, вързвайки ги с правила на редби и закони. Това беше религия на робство и страх. Христос беше заплаха за книжниците, фарисеите и първосвещениците на религията. Книжниците бяха експерти в закона на еврейската религия. Тяхното знание помогна на свещениците в храма и синагогата да държат народа в робство. Книжниците прекарваха целия си живот, изучавайки религията си и казвайки на хората как да бъдат религиозни. Те по-късно станаха известни като равини. Религиозните лидери превърнаха Божия дом в разбойнически въртеп. Божия храм трябваше да бъде дом на молитва, където хората, които бяха гладни за истината, биха могли да я намерят. Но Исус влезе един ден в храма и откри, че религиозните лидери бяха превърнали Божия дом в Панаир. Исус, като влезе в храма, почна да изпъжда уния, които продаваха и уния, които купуваха в храма, и прекатури масите на среброменителите. Марк 11.15. <към> Исус си направи бич и със Своята свята ревност ги изгони на улицата. Не го ли чувате? Вън вие религиозни мошеници, вън религиозни лъжци, долу вашата религия, долу безбожните ви методи и традиции. Същите тези религиозни фанатици убиха Господ Исус. Запомнете, Исус не беше убит от подивява банда атисти или агностици. Той беше разпънат от първосвещеници, църковни водачи, ревностни и правоверни религиозни тълпи. Тези, които ходеха на църква, го убиха. Те го убиха, заковавайки го на позорен кръст, плюяки го и присмивайки му се, все в името на религията. Първосвещениците заявиха, че го разпъват за славата на Бог нарекоха го измамник. Хората отиват в фата си дейки на църковните пейки. Те са посветени на Божни и имат твърда вяра в свръхчовешката сила. Те много говорят за Бог, но религия без духовност ще осъди душите им. Самият Христос ни предупреди, че мнозина, които изповядват името му, ще бъдат загубени в деня на съда. Не всеки, който казва Господи, Господи, ще влезе в небесното царство, но който върши волята на отца който е на небесата. В този ден мнозина ще ми кажат: Господи, Господи, не в Твоето име ли пророкувахме, не в Твоето име ли безове изгонвахме, не в Твоето име ли направихме много велики дела. Но тогава ще им заявя: Аз никога не съм ви познавал. Махнете се от мене, вие, които вършихте беззаконие. Матей, 7:21:23. С други думи, иска се много повече от религия, за да стигнеш в небето. Христос не живее в църковните сгради също така. Всяка църква, която някога е била построена, е била посветена на Божията слава, но Бог не живее в никоя църква катедрала или храм. Както и много хора днес, учениците изпаднаха в боголовение пред огромните красиви храмове и синагоги, но Исус каза: Виждаш ли тие големи издания? Няма да остане тук камък на камък, който да не се срине. Марк 13.1-2 тухли и вар не могат да съдържат силата и славата на Бог. Библията казва, но Всевишният не обитава в ръкотворни храмове. Деяния 7.48 Не знаете ли, че сте храм на Бога и че Божият дух живее във вас? Първо Коринтени 3.16 няма абсолютно нищо свещено в църковната сграда или храм. Това, което прави тук някоя сграда свята, са двама или трима духовни хора, които се събират там, в името му. Той е там, в тях. Те го водят в храма. Слава на Бог, че има църкви, където Христос присъства и нуждите на хората са посрещнати. Но изведете тези пълни с духа хора извън сградите и можете да ги превърнете в барове или дискотеки. Христос живее само в сърцата на членовете на църквата. Бог няма да изпрати нито една душа в фада, заради това, че не посещава църква. Ходенето на църква не те променя повече отколкото това, че ако ходиш в плевне ще станеш кон. На нас ни е заповядано да се присъединим към вярващи хора и да се събираме в Неговото име. Но това може да бъде навсякъде. Ако е вжива, пълна с Христос църква, ходи. Но Христос няма да ти съди на базата на посещенията ти в църквата, а по-скоро дали го търсиш. Той предпочита да намериш истинско тяло от вярващи и да му се похванеш с тях. Апостол Павел също бе извикал. Долу религията. Преди да се обърне към Исус, той беше познат като Савел, преследвача на християните. Колко религиозен човек беше той само. Той признава. Аз принадлежах на най-стрикната група в религията. Бях фарисейн. И продължава. И напредвах в юдейската религия повече от мнозина мои връзници между съотечествениците ми. Като бях по-голям ревнител за преданията от бащите ми. Галатяни 1.14.15 Най-религиозният човек в цялата страна, този, който ходеше на църква, този чист, морален, религиозен фанатик обичаше Бог, но не познаваше Христос, неговият син. Един славен ден нещо се случи с този религиозен мъж. Той счете религията си за нищо и откри човекът Исус Христос. Но нещо се случи с мен. Бог ми откри сина си, Галатяни 1.15 И аз казвам като Павел. Махайте се с вашата религия. Единственото, което е важно, е да познаваш Христос. Исус каза, ако бяхте познали мене, бихте познали и отца ми. От сега го опознавате и сте го видели. Иоанн 4.17 Ако бяхте познали мене, бихте познали отца ми. Това, от което се нуждае света, е ново откровение за силата на Исус Христос. Кое накара Савел да остави цял живот религия и да последва един човек? Кое го накара да каже, а още всичко считам като загуба заради това превъзходно нещо, познанието на моя Господ Христос Исус, за когато изгубих всичко и считам всичко за измет, само Христа да придобия. Филипяни 3.8 Каква промяна? Изведнъж цялата религия, която преди означаваше толкова много за него, вече не струваше нищо. Беше буквук. Вече беше намерил истината в Христос. Човекът, който познаваше Бог, намери Христос. Бог не разкри себе си на Павел, защото той беше религиозен. Останалите мъже с него също трябва да са били много религиозни, за да предприемат такова тежко пътуване да поробят християните. Те вероятно също бяха упълномощени от свещениците, избрани заради религиозни си жар. Те също чуха гласа. Ако Христос откри себе си само на религиозни хора, те също биха се спасили. Бог не гледа на лице, така че не би могъл да избере Савел произволно от тълпата сред всички останали, които пътуваха с него. Христос обяснява защо откровението доде до Савел. Духът в него риташе, той беше развълнуван в душата си. Съвестта му го гресеше. Беше под ножа на осъждението. Откровение следва осъждението за греха. Не можеш да бъдеш изцерен, докато не започнеш да си признаваш, че си болен. Само болният се нуждае от лекар. Великият лекар отговаряше на много болен дух. Този човек, Савел, беше болен в краката си. Той по-късно каза, че е преследвал християните от незнание и че за това е получил откровението. Но незнанието на Савел не му помогна. Бог не отговаря на онези, които просто грешат от незнание. Езичниците грешат от незнание, а не виждат светлината. Беше нещо повече от това. Савел казваше едно нещо отвън, но мислеше друго нещо отвътре. Защото, каквито са мислите в душата му, такъв е и той. Причи 23.7 Човек не може да бъде преследвач отвън. Напълно да отвърля Христос, отново външно да показва, че не иска да има нищо общо с Христос. Той може да звучи като най-големия богомразец на земята, но вътрешно той е в битка. Той води война. Битката се надига. Дори сега има хора по целия свят, които говорят и се държат като коровосърдечни грешници, но те са само на една ръка разстояние от това да приемат Христос за Господ. Хората съдят нас и външният ни вид. Бог гледа вътрешния човек. Ако човек не може да изкара Христос от ума си, той никога няма да го държи вън от живота си. Навсякъде чувам тинейджери да казват: Не се нуждая от него, не го искам. Всички ме оставете на мира. Но отвътре се разразява война. Ножът на осъждението ги пробожда. Те мислят за живота си, бъдещето си и пръзнотата си. Възможно ли е да си религиозен и да преследваш Христос? Да. Савел го направи. Исус го каза: Савле, защо ме преследваш? И други го преследваха. Свещениците, фарисеите и рутримските войници, но само към един преследвач Исус се обърна с Защо? Не защо преследваш, а защо ти? От всички хора, Савле, защо точно ти? Бих разбрал войниците, свещениците, фарисеите. Те са духовно слепи. Те правят това от омраза, но ти защо? Ти си духовно гладен, различен си. Христос се опитваше да покаже на този честен човек, че нямаше смисъл да продължава да отхвърля. Това е въпросът, който идва към всяка честна душа. Защо ти? Може би коровосърдечните наркомани, заслепените неевангелизирани, може би. Но ти? Защо? Поради какво? Виждате ли, Исус Христос не беше познат за Савел. Когато Исус попита, защо ме преследваш, Савел попита, кой си ти, Господи? Ето кросколничето той вече чувстваше Христос в сърцето си. Това е все едно да кажеш, кой си ти, Дейвид Уилкирсън? Ти не го наричаш Господ, без да го уважаваш. Не го наричаш Господ, освен чрез Святия Дух. Никой не може да нарече Исуса Господ, освен със Святия Дух. 1 Коринтени 12.3 Святия Дух беше работил в Савел. Той можеше също така да каже, това ти ли си Господи? Значи ти си този, който ме кара да се чувствам толкова зле. Ето ви човек под осъждението на Святия Дух, с нарастващо отвръщение към отхвърлянето, който в сърцето си знаеше какво е право, но все още ходеше по инерцията като отхвърлящ. Христос срещна Савел на онзи път за Дамаск, защото той беше готов да се откаже от религията си и да намери истината. Първото нещо, което той направи след като блесна светлината, беше да падне по лице. Останалите мъже бяха безмолни. Те чуха същия глас, но не помърнаха пръста. Стояха неподвижни, слепи за смисъла на всичко това. Савел се предаде при първия призив. Този външен, твърд, изчисляващ преследвач имаше нежно сърце. Но пак на този ще погледна, на оня, който е с разбито сърце и съкрушен духом. Исае 66.2 Светлината пробива право през религията ни задръския Христос. Изведнъж блесна светлина. Тази светлина беше внезапно откровение. Не за силата или любовта на Христос, а откровение за това, какво Той беше направил на Христос. Изведнъж го уся толкова силно, толкова травматизиращо, че той буквално ослепя за кратко, загуби апетит. Когато светлината изведнъж го озари, той не можа да я понесе. Павел разсъждаваше. Религията ми почти ме държеше в тъмнината. Аз отвърлях този, който може да посрещне всичките ми нужди. Бях толкова сляп. Точно това исках през цялото време. През цялото време е бил той. Как съм могъл да бъда толкова сляп? Как не съм могъл да разбира толкова дълго? Защо не го разбрах преди? Савел просто водеше борба с покаянието. Душата му крещеше. Стига! Не мога да го понасям повече. Достатъчно! Достатъчно го нараних. Имам нужда от него. Стига с тази мъртва религия. Покаянието не е само скръп, че си сгрешил. Това е скръп, че си отхвърлил любовта му, скръп, че си го държал на страна толкова дълго. Покаянието казва, Господи, държал съм те отвън толкова дълго, нуждая се от теб сега. Светлината не е проблесна в Ерусалим. Духът не чака, докато той обграждаше християните и ги закарваше в затвора. Нямаше ли това да е по-драматично, по-голямо свидетелство да го размаже през всички тези свидетели, пред свещениците и пред всичките му християнски затворници. Нямаше ли да е по-силно, ако около хиляда християнски затворници го бяха видели да пада на колене и да се покаява? Не. Никакви служители, никакви християнски свидетели, никакви умоляващи служители, никакъв човешки глас. Той беше съвсем сам пред собствените си хора. Приятелите му, партньорите му трябваше да бъдат първите видели и разбрали за чудото в живота му. Той трябваше да изостави тази банда от мразещи християните мъже. Трябваше да се отдели от тълпата и да си ходи сам за известно време. Те видяха най-добрия си приятел да се обръща духовно, а не религиозно. Бедният Савел трябва да са си казали, загуби разсъдък, побърка се. Никой повече няма да чуе за него, остави всичко, за което беше работил. Бедният човек. Ако ти ходиш с Христос, Старите ти приятели трябва да са първите, които да си отидат, дори и да трябва да останеш сам. Религиозният Савел стана духовния Павел. И цял един нов свят се откри за него. Вместо с празна религия, той беше изпълнен със Святия Дух. Преди беше изпълнен с горчилка, омраза и слепота, а сега силата на Бог живееше в него. Той вече имаше силата да живее живота така, както трябваше да бъде живян. Беше му дадена сила. Откри нови приятели. Учениците в Дамаск. Тези, които доскоро мразеше, сега обичаше. Тези фанатизирани християни сега бяха най-добрите му приятели. Той видя, че има много общи неща с тях. Най-важното от всичко беше му даден живот на възкресение. Този преди мъртъв религиозен фанатик оживя в Христос. Това получаваме вместо религията. Получаваме живот, както трябва да бъде живян. Живот в небесни места с Христос.